Отворих очи и всичко беше различно. Намирах се на непознато място, разрушено, потънало в мрак и дим. Първото, което усетих, бе земята, която се тресеше под краката ми. И тогава разбрах, че животът ми никога няма да бъде същият. Не можах да заспя. Страхувах се. Дълго размишлявах. По земята се търкаляха вестници. Взех един и погледнах датата. Вцепених се и всичко започна да придобива смисъл. Какво се е случило? Кой е виновникът? Каква е причината? Все въпроси, на които нямах отговор. Докато потъвах собствените си размисли, видях сянка и я последвах. Не можех да повярвам. Не бях сам. Вече имам отговори. Ние хората погубихме земята. От алчност. От безотговорност. Как сме стигнали до тук? Безогледно експлоатирахме природните ресурси. Унищожихме въздух, вода, почва. И започнало да се случва. Появата на озонова дупка предизвикала промяна в климата, разтопяване на ледниците и парников ефект. Природните бедствия са се превърнали в ежедневие. Земетресения, торнада, цунами, пожари и наводнения. Всичко това е разрушило нашия дом. Радиоактивното замърсяване предизвикало генетични мутации при животни, хора и растения. Репродуктивната система на хората е безвъзвратно увредена, а раковите заболявания достигнали своя пик. Сега земята е неузнаваема. Всичко е разрушено. Горещо е. Трудно се диша. Водата и храната са в дефицит. Не виждам никаква растителност. Единственият приоритет на хората е да оцелеят. Боже, сякаш се връщам хиляди години назад. Тук съм от месеци. Вече започвам да привиквам към жалкия си начин на живот. Чувствам се самотен, безполезен. Всичко изгуби своя смисъл, откакто нямам възможността да се насладя на красивия изгрев, огнения залез, песента на птичките, пролетните цветове на дърветата. Липсва ми чувството за гордост и патриотизъм. Чувството за пълноценност и всички хора, които обичам. Ако имах възможност да се върна в моето време, бих живял съвсем различно. Бих приел като своя мисия да опазя земята, призовавайки хората да оценяват това, което имат. Защото ако не се променят, може да изгубят всичко. Мисълта за дома е единствената причина да запазя разума си. Мотивираме да търся път към предишния си живот. Мисля, че решението се крие на мястото, на което се озовах, щом пристигнах тук. Започнах да ходя там всеки ден. Стоях с часове, но нищо не се случваше. Губя надежда. Ами ако не се върна? Ами ако умра тук? Точно 1 година след инцидента, аз отново седях на мястото, където се случи. Изведнъж земята се разтресе. Имах чувството, че всичко се повтаря. Част от мен се страхуваше, друга силно се надяваше това да е спасението, което очаквах толкова дълго. Отворих очи, но този път не бях на непознато място. Сърцето ми се разтоптя, а очите ми се напълниха със сълзи. Не мислех, че този момент ще дойде, но ето, че най-накрая се случи. Имам чувството, че това, което преживях, не беше реално. Защото времето тук сякаш бе спряло. Благодарен съм. Не знам коя сила ме върна, но когато бях там си обещах, че ще променя себе си и всеки, до когото мога да достигна към по-добро. Хора, пазете това, което имате. Не бъдете егоисти, не бъдете алчни, не рушете. Обичайте природата, пазете околната среда и тя ще ви се отблагодари за това. Ако сега не се променим, после ще е твърде късно. Аз видях с очите си какво ни очаква и, повярвайте ми, не е никак приятно. За това съм тук, за да предам посланието си. Пазете земята, не я гневете, защото връщане назад няма.